Дай. Какво? Защото си много хубав. Ай. Да. Добре, добре. Next. Айде, кой е? Аз. Дай да видя. Хубава реакция, хубава реакция. Добре. Но издишай тук на реактивната стъпка. Издишам? Да, издишай тук. Айде, Марти. Добре. Хубава реакция, издишай. Когато си готов. Добре. Браво. Браво. Добре. Айде, Марти. Браво. Добре.